Венци, опитахме се да говорим с теб сега. Поуспокои ли се малко след този двубой да ни кажеш защо не се е получавал в трети пореден матч? Не знам, аз не мога да си обясня. Направихме една добра подготовка, изиграхме добри контроли. Идваме тук в България, три матча сме, меко казано, безобразни. Без гол, без удар във вратата. Проблем ли има между вас? Защо така няма като че ли желание в самата игра, хъс, характер? Аз мога да говоря за себе си. За мен лично има огромно желание и аз обещавам, че аз се боря до край да, за титлата. До последния матч, докато можем. Доста нервен матч. Повлияха ли ви всички спекулации преди него? Така имаше ли турмоз от страна на други страни? Може и да са повлияли, явно повлияват. Защото, знаете, чужденците все пак се влияят. Ние българите знаем какво е България, но чужденците. Мислите ли, че имате сили да излезете от тази дупка, в която попаднахте? Не, ми трябва да излезем. Още следващия домакински матч, срещу който играме, трябва да излезем. Какво става в тези центрирания трети пореден матч? Получавате гол, много идентични попадения. Да. До сега това ни беше най-силната страна, а сега трети пореден матч получаваме гол от центриране, аз не мога да се го обясня. А сме всичките високи футболисти отзад. Трябва да работим и да изчистваме играта си и още следващия матч да биеме и да излизаме от тази криза. Натежава ли вече в главите три поредни загуби? Малко или много натежава, но няма как. Трябва да победим следващия матч. Венци, след всичко това, което се изказа и изговори преди матча, за сега предполагам, знаеш колко трудно ще убедите футболната общественост, че сте искали да спечелите този матч. Вижте сега, моята съвест е чиста. Ние излязохме, знаете, вчера Лудогорец победиха в техния матч. И ако искахме да се борим за титлата, трябваше този матч да го вземем на всяка цена, защото вече са 3 точки разлика. Така че, нека си мислят хората каквото си искат. Нашата съвест е чиста. Може да сте сигурни в това. Стойчо Младенов направи едно загадъчно изказване, че липсва мотивация участват футболистите. Ти наблюдава ли днес такова нещо? И да допълня само въпроса на колегата, също това, което каза, че приличахте на отбор или по-скоро на хора, които за първ път се виждат. Да, точно това е. Не мога да си го обясня. Аз казах пак на подготовката играхме много добре всичките заедно. Изведнъж прибираме се тук в България и аз лично не мога да познавам отбора. Не знам на какво се дължи, но трябва, може би още утре и други ден на тренировката, да се съберем и да си поговорим, че така не мога да продължавам. Просто три поредни матча за ЦСКА загуба, това е срам в историята. Коментирахте ли сега нещо? Доста минорно беше настроението сред вас. Нормално да е минорно. Трета поредна загуба, как да е? Има доста сведенци, има ли някакви противоречия между вас? Не, противоречия няма. Не търсете подвола теле, както се казва. Просто не знам, аз наистина не мога да си обясня на какво се дължи този спад в играта. Тренирах преди малко. Тренирах на Левски в шестицата, както каза Тунчев преди няколко. Аз не ни интересува кой е в шестицата. Дали ще играме срещу Левски или срещу Ботев, ние трябва да ги вземем тези мачове. Така че който иде, излизаме и трябва да ги вземем мачовете. Няма накъде. Така че за нас няма значение. Тренирах Младенов преди малко каза, че едва ли не прекалената липса на проблеми дори между вас да се скарате за нещо, дори го няма това. Може и така да е, щом той го е казал. Коментира темата с финансовите проблеми. Има ли такива? Не, няма. Стига с тези финансови проблеми. Не е проблем на финансите на терена. Как си физически, тъй като видяхме, че някой път те изритаха? Съдията дори ти даде картон, когато протестираше за един от ударите. Съдията се справи с мача. Просто той не видя. Имаше фал срещу мен, но той ми каза, че от неговата гледна точка не видя и затова ми показа картон. Няма значение.